Къде изчезна Деви Клозър? Знам, че някой от вас си задава този въпрос. Виждам съобщенията ви, други ме виждат и по-често в залата, отколкото тук. Не съм бил на почивка, не съм се скрил. Бях там, където се случват истинските неща, в окопа. Градях и днес ви посрещам от тук, от новия щаб, от мястото, където следващата глава започва. Да, имаше тишина в ефира, но това беше работна тишина. Ето какво се случи, докато ме нямаше. Първо, книгата. Моята история, моята философия за продажбите. Тя е готова вече в ръцете на един от най-добрите и уважавани редактори на пазара, а именно Васил Койнарев. И чака своя час. Скоро ще е във вашите ръце. Второ, брандът Деви Клозър продължава да расте. Електромобилите са бъдещето и ние сме на върха на вълната. Трето, подготвяме се и за втори поток на Автохаус Мастер-клас. Май или юни, точно не знам кога, ще разберете. Ще бъде и по-голям, по-силен и още повече добавена стойност за всеки от вас. Докато правех всичко това, докато продавах бъдещето на колела, докато пише за успеха, нещо в мен се пренареди. Осъзнах, че в този свят на дигитални нули, на инфлация, на обещания, на политици и централни банки, на хората им липсва нещо фундаментално. Липсва им котва, липсва им реалност. Видях как хората имат пари, коли, имоти, но нямат сигурност. Нямат истинска стойност, която да хванат в ръка. Всички гледат себе си, всички консумират, но малцина създават и запазват. Разбрах, че не мога да ви уча само как да изкарвате пари, ако не ви дам инструмента как да ги съхраните във времето. И за това днес съм тук, за да ви предоставя моя най-нов и може би най-значим проект до сега. Представям ви Vartex Bullion. Видях, че лидерите на пазара се сфокусирали основно върху златото, а среброто е оставено на хаоса в групите. Затова и създадох Vartex като основна платформа за инвестиционно сребро, но и за злато с редки и нови емисии за всеки от вас. Това е място, където дигиталните ви пари се превръщат в физически, вечна стойност. Създадох и платформа, от която можете да поръчвате сигурност с дискретна доставка до вашата врата. А съвсем скоро, точно тук в този офис, ще отворим и нашия физически шоурум, където ще можем да седнем, да се запознаем и изпием едно кафе. Както и да вземете поръчката си лично от мен.